Здравейте! Днес ще ви покажа как премахвам своя гел лак в домашни условия. За целта ще са ви нужни пила по ваш избор, каквото имате в наличност. Желателно е да са по-висока абразивност или по друг начин казано да е груба пила. Следващото нещо е лакочистител, който да е с високо съдържание на ацетон. Другото нещо, което ви трябва, са тези триъгълничета, които всъщност е съвсем обикновено тампонче за грим, което съм разрязала на 4 и се е получило това триъгълниче. Разбира се, може и с памук, също става, пробвала съм. Следващото нещо, което ви трябва, е фолио, алуминиево фолио, което е най-обикновено фолио, което съм нарязала на квадратчета. Не е важно да са с еднаква големина, изобщо както ви дойде, нарежете ги, за да са ви удобни. И нека да започваме. Първо нещо, което ще направя, е с пила. Аз мисля, че ще ми е най-удобно. Много хубаво надраскваме повърхността. Понеже аз имам картинки, които са всъщност лепенки, вградени в ноката. Хубаво трябва да ги изпиля малко по-хубаво от обикновено, за да се махнат, за да може течността да проникне в самия лак. Нищо сложно няма. Просто хубавичко трябва да се изпили. Не се притеснявайте да пилите, това няма да увреди вашия нокът, то изобщо няма да достигне до вашия нокът пилата. И така продължаваме с всички ногти. Така изглеждат ногтите ми след премахването на горния слой и част от лепенките, доколкото успях. Сега с една четчица, обикновена четка от Джумбо съм я взела, не знам дали въобще е за ногти, но ми върши добра работа. Леко ги почиствам. И следващото нещо, което ще направим, е да напоим тампончета. По този начин хубаво ги напояваме и ги слагам по този начин, ето така. За мен това е най-лесният начин за премахване на гел лак. Понеже съм си купувала и от тези, които продават готовите пакетчета с разтвори и тампонче вътре, но честно да си призная,
Това не е най-лесното нещо за употреба, пада, пък и не е ефтино. Защо да си давате парите за нещо, което можете сами вкъщи да си направите почти с никакви средства. Ето така изглеждат. Продължаваме с следващото. В момента ви показвам само на едната ръка, защото ми е по-удобно. Иначе го правя едновременно и на двете ръце, слагам всичко, изчаквам определеното време, но не е най-удобното. Ето така слагам тампончето на ноката, слагам фолиото отгоре, завивам отдолу, така, стискам, разбира се, на камерата няма да се получи, и хубаво притискам. Фолиото, знаете, приема всякаква форма и е удобно за употреба при такива случаи. Нищо сложно няма, нищо, което да не може да направи всеки един вкъщи. За това нещо минимума, който съм плащала, е 5 лева при маникюрист, така че мисля, че си заслужава усилията, вместо да давате излишни пари. Ето така изглеждат моите ногти. И с това нещо аз предлагам и по-скоро съветвам да се седи 20 минути. На всеки разтвор, всеки изобщо метод на премахване пише 10 минути, но според мен точното време е 20 минути. Никога не съм си сваляла за 10 минути лакът. Освен ако не е някой Golden Rose, примерно, серията гел лакове, много лесно се свалят. Трябва да си е специфично лесно за сваляне, иначе много трудно ще се получи, ще си нараните ногтите, което е излишно. Така че ще се видим след 20 минути. Ето ни след 20 минути. Следващото нещо, което ви трябва, е нещо от този сорт. Не знам как се нарича, шпатули или как точно има името. Имам дървена. Тази специално е много груба за употреба и не бих я препоръчала, въпреки че я водят професионално, аз не я използвам толкова често. Също така всичко може да ви свърши работа. Дори една елементарна пиличка от този край ще ви нещо, с което да може да изчегъртате своя лак. Аз използвам най-често тези две, които са пак от комплекти някакви. С тази ще... Ето какво се получава. Съветвам ви едно по едно да махате ножчетата и вече с съвсем леко
движение може да си падне самият лак. Разбира се, на някои места е доста по-труден за премахване, като в краищата. Не е проблем. Ето виждате, малко по-трудно се маха базата, която е отдолу за предпазване на ноката. Това да не ви притеснява последствие. Нокът ми е чист. Продължаваме и с следващите. Виждате как самия лак се е напукал и отбелил. Ако бях поседяла още малко, може би щях да ги сваля и със самото тампонче. Сега взимаме малко по-финна пила и започваме леко да изравняваме. Сега няма да ги оформям, понеже мисля тотално да сменя формата и да ги скъся, защото са станали прекалено дълги. Виждате каква е идеята. Полираме в общи линии. И ето може да видите, че ногтят е напълно чист и непокътнат. Разбира се, моите са отцветени. Защото какво ли не са видяли. И така продължаваме с всички.
И ето как изглеждат почистени с нова форма. Сега ще ги подготвя за новия гел лак, който ще си сложа. И това е от мен. Чао, чао!